Добре дошъл YouTube. Днес ще правим... Ще правя самостоятелен Майнкрафт създал, точно да забрах. Аз да си създал вече, сега тук не го започвах още, само случайно го създах на Survival. И... Днес ще правим Майнкрафт Survival и така. Първо ще я вземем блъвче. Не заби. Пак не мога да изляза тук. Добре, кучета така се качват. Много интересно. Така, ако се чувам тихо, ще пишете в коментарите или... Ще харесвате така. Да видим да чуваме. Ако чуете шум Майнкрафта ми на български, това е защото текстът е пак сложен на английски и буквите са огромни. Нищо не се разчита. Прави това. Така, вземаме тъпо дърво, имаме дърво. Като време това тъпо имаме дърво. И така, надявам се наистина да чувате, защото имам да спомня с микрофона и не се не мързам. Така, виж, 3 дърво кичен не е достатъчно. Абе, толкова много тук. Защо ми лай така, бе? Така не го не остава. Ще преработим това. Чето почу. 16 няма ми стига се. Не тъснах shift тук. Така, много ми лади. Стига, бе! Не натискам с чито. Сега, гледаме къде се намираме с картата. Слабно телефон. Бе, какво става? О, Вилич! Значи не тук. Така, ще живеем с Вилиджа. Мах се ката, сами те искам да чуя. Тази карта... Много бъги. Много странно тази карта. Така, аз вярвам, че има Вилидж тук, че поне ще ни осигурена храната. Плюс, че мога да такова вилджа. Не може, не са ми по-големи, не въпрос. Виждам. Ако ми опреви на картата, го виждам. Още да ти има. Това да целия поколение. Това е просто като за световно. И сега ще ходим тук към вилджа и дано има работилници. Има. Казах дано има работилници. Вилджа има пещера. Супер, има работилници. Защо не има? Малека ми лаги. Не мога се кача на моса, че не. Като видите, тук видях някъде работилничко. Хода, ще опитам да го направя така, че да не лаги. Още не много добре. Той ще пак да го направя много добре. Да си гледа това. Хода, стиските палци в честовете да има нещо да след. Ще мога да почвам, да дайте си нещо да почвам. Аз и ще оправя вилджерите в текстове, това. Ще съм много грозно. Ще направя с Faithful и да покризва. Искате в честа да има много готини неща. 3. Чакай. Това не го са 3 секунди. 3, 2, 1. Ладно. Да, най-хубавите неща. Това не е лошо. Това не е лошо. Бе, как най-хубавите, бе? Какво мога да си направим, бе? Как най-хубавите? Аз съм го тук. Така всичко взема. Това ще го оставя. Това било обсидиан, бе, не било по-лошо. Значи се пак за неговото си става по-долу. Сега ще изгледа някаква къщичка, която да живе. Букшелфове, това. Ето ще живе букшелфове къща. Шо не? Ще победи съм.
Така, но не също ще си подреди. Не също ще го доби, просто не си. О, крафтинг тейл, също това стига до. Така. Лагника за световно. И си направим инструменти. Инструменти. Става, бе! Познато ключе, бе! Не става, бе! Нещо направих. Аз не искам да го направя. Знам, че може да го видиш, ще е лагащо, но не е лагащо. Това да кажа. Пачка. Вен обсидиан това, бе. Ужас, маза с обсидиан. Не, също ще го събирам. Какво ще правя това работа? Така, сега брадва. Ще харчим за една брадва. Така, една брадва. За един ред от инвентара ми се препълни. Интересно. Да, пичам, но много съм хубав в кавички, нали? Много съм хубав. И сега ще правим, ще дърваме. Айде. Скейп, аз шо натискам и долу. Да. Тези чудови от тук ще ги изкарам. Нека падат къде си иска. Искат те идея. Оли като му лаги. Трябва да изключвам всичко по него като тия работи. Чека, знаете как ми лаги, става една бъркотия. Все пак, ако искате в коментарите, напишете да сменя ги текста пак са. Също така букшелфовете ще ги слагам по-късно. А сега тук време ще махам нещо. Но обаче с това види, че скарахме късмет. Така. Вземаме книжките, да изчетем като бебета. Той ще служи масите по-късно. Вземаме тук работата за кучите. Къде... Добре, имам късмет, че за рождения ден ще ми купува нов компютър и ще е много хубав, много мощен. Майнкрафт ще ми въви след кота, нека си бьошен тук. Тя също ще е много грозно, нали? Така. Ще взема ние фони от аватинцата. Гледайте колко дърво имам. Има храна, поне това не е важното, че да имаме храна. Бъгваме. Да, о, започвам съм такова, бе. Аз мятам вече почваме минал и просто се стъмнява. Чай, бе, но се стъмнява, бе. Аз се бати на мен виладжа. Пак две дървета и се стъмнява. Сега ще съжалявам, надявам се, ще ми простите. Ще читна да го направя ден. И не. Читна. Ще му го предавам. Той се прави. Просто да се стъмнява. Окей, сега. Почвам мина. Ще почвам. С цел да намерим мистер Хол. Само да не попадна на светлина. Да, попадна точно светлина. О! Ще във въздуха, бе. Тя ще попада тук. Какво ще го правя? Вече ще го правя. Просто ще го правя. Дали? Остане така. Не е най-добрата идея, но по-късно ще го правя. Всеки да си има чук да 5 бъде.
да е кратко. Да, 3, 4. Да. Като че нищо не се вижда. Няма този епизод, може би ще го направя кратък, за да не се съдите. Но после сега нямам този човек, какво е правя? Тук колко вече време е минало? Не, разбрахме. 10 минути. Съм се внимава. Не се лаги. Няма ми лагаш тук, аз съм лагач. Я ще лаги тук, да ако се чувам тихо, не се напишете в коментарите, ще гледа пасивно и ще туша микрофона, ще правя това и... Естествено, минута е най-грозната на света. Аз се знам, че бая, но така е най-старанно. Сигурно ще правя втория етаж. Може би и да. Няма да е лоша идея. А иначе аз махнах букшелфовете и колко са. 21 милиона, значи 7 букшелфа са били. Обаче ми тя е 7 дърво. Няма да е лошо да го догледим. Не чека колко минути. Да, естествено няма ми стигне. Нещо не стигнеш ли? Колостон е мой, ще стигнеш ли? О, ще стигна бе! Буличка сме. Добре бе. Значи ще сложи тук, не така. Добре, и това смятам да е за епизода, надявам се да ви е харесал. Знам, че е тъпо начало, но лайк, кой мога да направя. Надявам се да ви е харесал и до нови срещи и чао!